Да, аз споменах преди малко, но наистина абсолютно всички хора, с които аз съм се сблъскала в българските дебати в момента, виждам, че са много активни граждански. Тоест, абсолютно всички оценяват колко важно е да имаме демократичен процес, колко важно е да участваме в този процес, какви функции има държавата, как тези функции ни афектират по един или по друг начин. Бих казала, че учениците, които минават през Асоциация Дебати България, просто разбират и имат знания за много повече, отколкото един средностатистически ученик на същата възраст. И поне такава обратна връзка и съм получила от абсолютно всички, които се срещат с нас и казват: вау, това са толкова млади, но толкова, нали, познайни хора. Така че мисля, че просто знанието е ключа. Знанието и мотивация да свършиш нещо, да има някаква промяна. Ние в нашите дебати много често се караме за това дали нещо ще се промени, дали няма да се промени. Което мисля, че ни учи стъпките за промяната, защото ти в един аргумент трябва да кажеш: добре, това трябва да се случи, след това трябва да се случи. И така мисля, че в собствените си глави сме си направили план за какви проблеми има България, как може тези проблеми да бъдат решени, което го е направило много възможно. Супер. Айде да поговорим. Искаш да поговорим малко, не точно по линията на дебатите, но да поговорим точно с това последно изречение. Какви проблеми има България и как тия проблеми могат да бъдат решени? Какво си говорите вие, младите хора на вашата възраст? Ти си на 21 години? Да, на 21. Какво е в главите на хората в твоята възраст? Видяхме какво става на протестите, колко много твои връстници излезнаха, млади хора, които бяха будни, заявиха своята гражданска позиция активно, категорично. Какво си говорите вие, да го кажем, нали, извън популизма на платените медии, които така или иначе изкривиха много имиджа на младите хора на протестите? Какво си говорите вие? Ами, първо, аз искам да кажа, че аз лично протестирам още от когато съм в гимназията, не е като да не съм пропускала задължителни часове, за да изляза на протест. И наистина ми стопли душата, че на тези протести, които се случиха миналия месец, аз видях толкова много познати от гимназията, които тогава ме гледаха малко странно: ти защо ходиш да протестираш, защо е толкова важно да има този процес, как точно ни афектира държавата. Вече виждам, че се осъзнават. И мисля, че, нали, генералният проблем, който е като една шапка на България, е тази избирателна активност, която се сваля всяка една година. Този менталитет на българина, че нищо няма да се промени, че няма кой знае каква надежда, че всичко ще продължи да бъде на това дередже, и общо взето има разлика между него и държавата. Държавата е нещо, което не го засяга, няма кой знае какви промени в живота му на база кой е на власт, кой не е на власт. И мисля, че това, което ние започваме да виждаме, е, че хората започват да се осъзнават, поне хората на моето поколение, че има как да се случат нещата. Виждаме, нали, в други държави, то дали е Непал, където Да, това беше успяха... много емблематичен пример там как се събудиха младите хора. Да, и реално в последните няколко седмици и последните няколко месеца има толкова много примери на толкова мащабни протести. Нали, започваме естествено с Сърбия още от преди 2 години. Протестите, които започнаха и продължават, стотици хиляди хора да са на улицата. През Индонезия, които в момента са в огромни протести. През Иран, които... Да, Иран в момента, това ще я да кажа. Точно. Последните 2 дни това, което случва, е фамозно. Много важен процес. Да, и естествено не сравнявам българската демократична система с режима в Иран, но вижда се, че има как да се случи. Ние също така мисля, че сме поколение, което е изключително обвързано с хората, които са отвъд нашата граница. И ние реално можем много да научим от тях и през социалните мрежи не само да видим те как протестират, но да комуникираме с тях. Това, което мисля, че точно се случи в Непал, е, че те точно по Дискорд можаха да изкомуникират цялата държава кой да им е новия министър-председател за този период преди изборите. Тоест тази обвързаност, която ние имаме, може да ни служи като начин ние да разберем какви са специфичните инструменти да променим правителството, по начин, по който то ще ни помага повече. Надявам се това да е нещото, с което може да се справим в следващите няколко години, да знаем, че е възможно и да работим в тази посока, и още по-важно, когато вече се случи промяната, да я задържим. Ама тя промяна първо ще се случи с вашето участие, т.е. ако ви очаквате тя да се случи без вас и вие да си ходите по почивки, да си цъкате там с приятели на гости и да стоите отстрани да гледате държавата как сама се оправя, това няма да стане.
От друга страна, освен да отидете на избори, готови ли сте да влезете в политиката? Тоест да се заявите като активни политически лица, дори самите вие да се кандидатирате, ти, твои приятели, съмишленици, връстници на твоята възраст, хора, които дори не познаваш, но какви са нагласите? Какво е усещането за това да имате толкова активна гражданска позиция, за да бъдете част от решението, а не просто да говорите за него? Това е един много хубав въпрос, за който винаги отговорът му е много комплексно, защото поне аз това, което чувствам и хора, които са не точно на моята възраст, но вече няколко години по-големи от мен, които вече са завършили бакалавър, може би магистратура, имат някакъв опит в частния или в държавния сектор, е, че ние просто се чувстваме неопитни. Ние не знаем абсолютно... Ама извинявай, опитът се трупа с правене. В смисъл, никой не ти казва, ей ти 5 кг опит, отиваш и почваш да правиш нещо. Отиваш, правиш предизборна кампания, отиваш, участваш като пиар, отиваш, комуникираш, участваш в публични дебати в квартала, в читалището или на общинско ниво, без значение там. Тоест, опитът се трупа с правене, а не с гледане. Така е, съгласна съм, но тогава трябва да го разграничим. Не мисля, че трябва да се случи, поне нали, лично за себе си говоря, чрез правене ние да бъдем лидерите на това. Аз мисля, че ние трябва да подпомагаме процеса. Т.е. да участваме колкото можем в политически кампании, да участваме в социални кампании за това колко трябва да се гласува. Аз лично сега за следващите избори ще участвам в една, да се опитвам да агитирам хора на моята възраст и даже по-малки да участват в гласуването. Това мисля, че така трябва да се придобие опит, но съм напълно съгласна, че в даден момент и ние трябва да започваме да взимаме малко по-активни роли в политиката като цяло.